Един убит. Стихотворение от Димчо Дебелянов. Той не ни е вече враг. Живите от враговете, бурна ги вълна помете, не иде към отсрещни бряг. Ето, хлътналия слог, легнал е спокойно бледен, с примирена скръп загледан, свода ясен и дълбок. И по сивата земя, топлена от ласки южни, трепкат плахи и ненужни с кръв напръскани писма. Кой е той и де е бил? Чий гозов при нас доведе в ден на вихрени победи да умре непобедил? Клета майчина ръка, ти ли го в неволя черна с думи на любов безверна утеши и приласка? Смешна жал, нелепа жал, грохотно, жестоко време. Не живот ли да отнеме той живота своя дал? И нима под враже стяг готвил е за нас пощада? Не, той взе, що му се пада. Мъртвият ни ни е враг. Слушахте стихотворението на Димчо Дебелянов «Един убит». До нови срещи, мили приятели!